Здравейте! Казвам се Стоян Гоцев и в това видео искам да ви запозная с един от най-големите проблеми, с който ние се сблъскваме всеки ден. А именно хлебарките. Хлебарките са упорити вредители, които могат да направят дома ви неприятно място. Известно е, че разнасят болести и се размножават бързо, което може да доведе до сериозен проблем, ако не бъдат унищожени на време. Съществуват ефективни методи за справяне с тях и често е достатъчно само едно третиране, за да се реши проблема трайно. Много хора предпочитат първо да опитат да се справят с хлебарките сами, използвайки домашни методи или препарати за непрофесионална употреба, и в това няма нищо наредно. Важно е обаче, ако тези опити не дадат резултат от първия път, да се обърнете към професионалисти. Неправилното прилагане на препарати или методи може да доведе до само частично унищожаване на популацията, което значително увеличава риска от развиване на резистентност у хлебарките. Това прави последващия контрол по-труден. Навременната намеса на специалист може да предотврати усложнения и да ви спести време, усилия и пари. Хлебарките са лесно разпознаваеми и могат да бъдат идентифицирани бързо. Но за да проверите дали имате този вредител в дома си, огледайте скрити и тъмни места като кухненски шкафове или техните панти, зад уреди, около тръби, в чекмеджетата или зад хладилника. Потърсете следи, които приличат на малки черни изпражнения, яйчни торбички или пък самите насекоми, които са активни, особено през нощта. Ако забележите бързо движещи се насекоми с плоски овални тела и дълги антени, най-вероятно става въпрос за хлебарки. За да бъде обработката ефективна, е нужно да се извърши кратка подготовка от ваша страна. Преди пръскането е важно да премахнете всички разопаковани хранителни продукти от кухненските шкафове и други мебели, в които сте забелязали хлебарки. Посудата може да остане на място, тъй като тя няма да бъде засегната от пръскането. По възможност издърпайте леко напред хладилника. Въпреки че хлебарките най-често обитават кухните, ние третираме цялото жилище, тъй като те могат да се срещат абсолютно навсякъде. Затова, ако в някоя стая имате натрупан багаж, е добре да го преместите, за да осигурите максимален достъп за обработка. Сега ще ви демонстрирам как ние от Хлебарките БГ извършваме обработката срещу хлебарки, като за целта първо ще се екипирам. За справяне с хлебарките използваме изпитан метод, който е проверен през годините. Пръскането е основната техника, която прилагаме. По време на обработката се използва точно налягане на пръскачката и специфичен ъгъл на дюзата, за да се постигне необходимата големина на аерозолната капка. Обработват се места, които хлебарките предпочитат, включително и труднодостъпни зони. Това не само унищожава гнездата, но и позволява препарата да остане активен за дълго време, което помага да се убият и нимфите, които ще се издупят от яйца. Препарата, който се използва, е специално суспензия с активно вещество, което остава неактивно до момента на прилагането му. След нанасянето то се активира постепенно. Това прави приложението безопасно, без миризма и без дразнене. Препаратът е проектиран да бъде безопасен за хора, деца и домашни любимци. Обработката трае не повече от 20 минути, а след нея по препоръка на производителя е добре да излезете навън за половин час. След това може да проветрите и да ползвате жилището без рестрикции. В 99% от случаите едно единствено посещение е напълно достатъчно за справяне с проблема, дори в най-тежки случаи. Превенцията срещу хлебарки е лесна работа. След третирането препаратът остава ефективен за дълго време. Въпреки че точният период на действие може да варира, понякога проблема може да се повтори отново едва след няколко месеца, но пък в други случаи не се забелязват хлебарки в продължение на години. Препоръчително е да се прави профилактично пръскане веднъж на всеки около 6 месеца, за да се предотврати поява на нови популации и да се поддържа домът ви защитен. Въпреки че някой може да ви препоръча по-често да пръскате, нашия опит показва, че 2 пъти в годишно е напълно достатъчно, дори и да има заразяване в съседни на вас апартаменти. Не отлагайте решаването на проблема. Може да се свържете с нас по телефон, както и чрез други удобни канали, като Viber, WhatsApp, Messenger или имейл. Кол-центърът ни е с удължено работно време, за да отговорим на вашите въпроси възможно най-бързо и по всяко време.